Те ще вземем всяко видозор. Ще виж, Знам. Вкусно. по-добре тя си вариант. Какво твориш? Тя му прави всички. Той е невъзможно. Ай, папи, ай. Така е, бабо, но те ще поръстат. Ето, мама насолила. Мама насолила достатъчно. Баба го прибира вътре. Искаш да посолиш? Айде, вземи посоли. И край. Баба го прибира. Край. Аз почти се изядох. Не си я взела. Не взяш и тогава. Почти. Костенурката пак ще тръгне някъде в цветята. Май трябва да сложим кашон. Папи. А време ли, баба? Аз искам да ям бух. Само че топъл. Много била гладна. Така. Илията вече не харесва. За Боб била гладна. Тръгвай вече да я изложат. Топъл е Боба, всичко така. Добре. Кажи здрасти. Дай целувка. Дай целувка, мама. И целувка дай.